И така, твой ден продължава. Божидар Божанов от Продължаваме промяната демократична България е тук при мен. Здравейте. Здравейте. Радвам се да ви видя. Добре дошли и на вас. Продължаваме с политическите разговори. Искам в началото на нашия разговор, знам, че експертността ви не е насочена в финансите, но със сигурност имате някакво мнение по отношение на ДДС ставката на ресторантьорите. Идеята, която лансира премиерът Николай Денков, е тази ставка да бъде върната обратно на 20%. Недоволстват сериозно бизнеса, допускат и протест на готов. Имахме изблъсък между финансисти и представител на ресторантьорите в студиото ни преди по-малко от час. Доста ужесточен спор. Какво е вашето мнение? Тази мярка беше въведена като временна мярка за COVID-кризата. COVID-криза няма в момента, така че със сигурност първоначалният мотив за нейното въвеждане е отпаднал. Моя колега Мартин Димитров отдавна предлага връщането и към стандартните ставки. А пък колегата ми Георги Ганев, който е в бюджетна комисия, смята, че изобщо диференцирани ставки не трябва да има. Ако трябва да сваляме ДДС, да го сваляме за всички. Така че действително има спорове по тази тема, но в случая оригиналната причина е отпаднала. Ако има други причини, поради които се обсъждат такива ставки, нека да се обсъждат те. Преди да стигнем до вашата експертиза, до предстоящите избори, видеонаблюдението, тол системата, където също се оказа, че имаме проблем, липсва ни изходния код, изходните кодове, ще ме поправите, ако трябва после. Да ви попитам и за една друга тема, която изключително много нашумя и се коментира и ще се коментира и през утрешния ден, докато се стигне до някакво решение. Предлага се реформа на службите. Президентът се така изправи срещу това изявление, че се назначават един вид свои хора. За какво става въпрос и защо има едно усещане, че искате да игнорирате президентската институция от този процес и така ли е наистина? Първо да започнем от там, че още по време на предишния редовен кабинет, където и аз бях министър, на Министерски съвет се обсъждаше реформа в службите. Тоест това не е нещо, което днеска сме поставили на масата. Да. Реформата в службите е нужна, защото службите са длъжници на обществото. Те по редица теми не работят ефективно по една или друга причина. Понякога причините са структурни, понякога са кадрови, понякога най-често комбинация от двете. Ма вижте какво казва Радев. Реформа в службите не означава да смениш ръководството с наши хора. От записа не е реформа. Абсолютно. Смяната на един или друг човек не е реформа, но тук трябва да отбележим, че в момента ръководителите на службите, на ДАНС, на ДАР, ДАТО, главният секретар на МВР и така нататък, са назначавани от служебен кабинет. Обаче служебният кабинет той е назначен от Радев. Така. А другия подпис е на Радев. Тоест, използвайки една вратичка в механизма, на практика Радев от двете страни си е самоназначил хора и в момента тяхната смяна зависи от неговия подпис. Така че дори тяхната смяна е някакъв вид реформа, не персонално, но това да не допускаме един човек да назначава без контрол нито от парламент, нито от някой друг орган шефове на служби. Така че, нали, мое лично мнение е, че тъй като тази хипотеза е допусната, тогава имаше гласове преди две години, че не трябва да се назначават за постоянно, а за временно. От другата страна обаче идва другото смущение. Няма ли да се окаже пак избора на ръководството на службите в еднолична концентрация, не на лице, не еднолично, а по-скоро еднолично го казвам като метафора на една формация, на едно управление. Ако само изпълнителната власт назначава ръководството на службите. Прочетох някъде коментар с следния риторичен въпрос. Не е ли редно различните власти взаимно да се контролират? Не е ли така по-логично, по-адекватно? Редно, разбира се. Ние се лашкаме между потвърждение от парламента и потвърждение от президента на председателите на службите. Но трябва да отбележим, че по Конституция сигурността, вътрешния ред са задача на Министерския съвет. Ако Министерския съвет зависи, например, от президента, за да си свърши работата по вътрешната сигурност, но по Конституция му е вменено на него, това също е проблем. Тия баланси са доста тънки и в съответната ситуация, в която, пак казвам, те от двете страни, с двата подписа са назначени от президента, трябва да мислим поне някакво временно измъкване от нея. Върви ли се в посока, лека по лека, с един законопроект, с друг законопроект, съобразното ограничаване на правомощията на президента? Има ли такъв подход от страна на вашата коалиция? Продължаваме промяната демократична България. Явор Божанков също предложи един законопроект, който да през промени в Конституцията да се ограничат директно, буквално правомощията на държавния глава.
Доколкото знам, проекта на колегата Божанков е каталог на неконституционно установените правомощия на президента. Тоест тези, които Народното събрание през годините му е дало, но те не произтичат от Конституцията. Тоест да не са през промени в Конституцията, да, а да се променят законопроекти, закони, които съществуват вече и да се ограничат дадени му през Народното събрание правомощия. Да, като разбира се трябва да се види целесъобразността на всяко едно от тия правомощия. Някъде има по-голям смисъл, друга да е по-малък смисъл, друга да е слаган конюнктурно, друга да е махан конюнктурно, така че трябва да се влезе в детайл. Местна власт. Влизаме в кампания за местните избори. Подозираме, че ще бъде доста любопитно от гледна точка на очакваните резултати. Вие за първи път сте в коалиция за местни избори с Демократична България и тук таме се чува брожение за това кой кандидат е избран от едната или от другата формация. Такъв случай беше Пловдив. За Варна сутринта слушах колегите в Здравей България и разговаряха с генерал Атанасов. Доколко сериозни са тези сблъсъци на различните кандидати от двете страни? Предвид, че Демократична България е коалиция, така че ние реално сме се явявали на предните местни избори като Демократична България, което е Да, България, ДСБ, Зелено движение. Така че тези дискусии по места, кой е най-подходящия кандидат, не е нещо, което не се случва за първи път. Сега добавяме, разбира се, Продължаваме промяната, като един голям субект с за местните избори обаче. Места, да. Но това не променя начина на работа и структуриране на местните избори. Местните избори са най-трудни, защото има 265 общини, там трябва да се излъчат най-много хора. Действите за общински съветници в 265 общини. Представете си колко много хора трябва да бъдат проверени, трябва да бъдат поставени там, те да се съгласят. В малките населени места е по-трудно да се намерят. Иначе казано, заявявате ли, че няма да се счупи сглобката, която вече вашата сглобка я наричате коалиция между Демократична България и Продължаваме промяната? На този етап няма, нали, тези споменати брожения не са някакъв драматизъм. Вероятно някаква част от тях, просто да, за тях, нали, се сетих. Да, разбира се, има от 265 общини, все някъде някой е недоволен. Това е неизбежно. Аз съм убеден, че и в ГЕРБ има такива неща, и в БСП. Но това не е риск и не подлага под риск вашата коалиция. Да, абсолютно. Категоричен сте в това. Да, и примерът с Пловдив, господин Пейков излезе с един статус, така, обясни своята позиция. Да, ние от Да, България подкрепяхме неговата кандидатура. Стигна се до, смятаме, едно разумно решение. Професор Старибратов, макар да е бил гражданска квота, е бил кандидат на Демократична България. Така че разговорите са продуктивни. Имате ли опасения за хаос на предстоящите местни избори? Вие бяхте министър на електронното управление в кабинета Петков. Говорим доста често, когато дойдат избори за електронно гласуване. Видяхме какво се случи с видеонаблюдението. Имаше доста хумористични ситуации. Имаше прекрасни репортажи на колегите за това кой как нагоре с краката снима и излъчва броенето на бюлетините, пък какви реплики си разменят на това. Разбира се, остана в кръга на шегата. Но колко ефективно беше това? Как ще се случва сега? Кога ще узреем и ще ни се случи това електронно гласуване? То не трябва просто да се случи, трябва някой да го направи, да има воля да се изработи. Дистанционното електронно гласуване беше премахнато дори като експеримент от изборния кодекс при последните изменения. Така че в момента ЦИК дори няма задължение да работи. Допреди това отговорността беше на ЦИК. Те не бяха напреднали особено, което пък беше един от аргументите за премахването. Щом за толкова години ЦИК почти не си мръдна пръста. Но това аргумент ли е? Релевантен аргумент ли е за това, че просто зачеркваме възможността да гласуваме електронно, защото не е свършена тази работа, да бъде изградена тази система или начин, механизъм, по който да се... Ние спорихме валидността на този аргумент, защото действително това, че някой не си върши работата, не значи, че тази работа не трябва да бъде свършена. Или няма да, не може да се случи. Да, но беше използвано като аргумент. Така че в момента действащия изборен кодекс няма електронно дистанционно гласуване. Дали ще има хаос? Местните избори са най-трудни както за партиите вътрешно да си организират нещата, така и за изборната администрация. Иначе имаме 31 районни избирателни комисии, сега имаме 265 общински избирателни комисии. Това е сложно за координация. Имаме машини, два тура, провизиране на данни в машините между двата тура, съхранение на камерите за видеонаблюдение между двата тура. Тоест, логистичните казуси нарастват в местните избори, но смятам, че изпълнителната власт ще се справи. Тя вече е подготвена, макар и не
за конкретно местни избори не е правила, но опита от другите избори ще им позволи да се справят. За видеонаблюдението какво може да ни кажете? Има ли какво да се подобрява там? Видеонаблюдение по време на броенето на бюлетините. Със сигурност има. Това, което споменахте, забавните видеа с... Да, бяха много хубави тези репортажи. Внесоха някаква усмивка в целия изборен процес. Хубавото беше, че беше усмивка, а не на база на 2, 3, 5 или 10 записа да някой да твърди, че изборите са опорочени, защото някой насочил камерата нагоре. Целта им е именно това. Да покажат, че на повечето места проблем в работата на комисиите няма. Не е някакъв хаос. Тоест успешно за вас беше видеонаблюдението, като за първи път реализирано на предишните избори? Включително смятам, че то предотврати някои проблеми, които иначе биха се случили, ако членовете на секционните комисии... Какви спекулации, например, какво се е случвало при броенето на бюлетините или за друго говорите? И това, и включително ако секционната комисия знае, че е снимана, наблюдавана, не си позволяват манипулации, в които през годините са били обвинявани. Те дали са били факти или не, знаят конкретните наблюдатели и застъпници, които са били в тази секция. Сега това ще да стане достояние. Според мен това послужи като някакъв вътрешен филтър на членовете на някои секционни комисии. Кажете ми, към финала сме на нашия разговор и исках да ви попитам за тази цялата история около изходните кодове на тол системата. Оказва се, че тези изходни кодове не могат да се намерят. Говорят... И регионалният министър го каза, говори по темата, търсят се къде са. Фирмата, която е изработвала тази система, би следвало да ги е предоставила още в самото начало. И всъщност това, което мен ме озадачи, че без тези изходни кодове ние много трудно бихме могли да променяме и контролираме тази система. Какъв е този риск? Какво може да се случи? Изходният код на системата е това, което описва тя как се държи. Т.е. при всяко едно натискане на бутон, при преминаване през камера, какво се случва отзад. Прави се справка, например, в системата на КАТ за автомобили, проверява се този автомобил, чий е, за да му се издаде, например, фиш за това, че няма винетка. Цялата тази логика, която ни описваме с думи, трябва да бъде описана по-формално и това е изходния код. Неговата липса означава, че само изпълнителя може да надгражда, само изпълнителя може да одитира това, което той сам е направил, защото ако искаме да имаме външен одит, например, има ли златни номера. Т.е. такива, които могат да си карат без винетка, защото си платили на някой. Слухове... Това не можем да го проверим, така ли? Ами, може би не можем, защото нямаме кода. Сега, кода дали е предаден към някакъв минал момент, 2018, 2019, няма значение. Но той трябва да се пази на специално място, доколкото разбрах. Т.е. би следвало и другите след това власт управляващи, би следвало да знаят мястото. Държавата трябва да има достъп до актуалната версия на този код, защото той се променя. Примерно ние в началото на годината приехме изменения в закона да се изпраща имейл или SMS, ако те снимат без винетка, за да не разбираш на 20-та глоба. Това означава надграждане на тази система. Държавата трябва да получи на практика в реално време тези промени, а не веднъж на година или веднъж на 5 години да получава един диск, защото кода не е нещо статично. Системата не е нещо статично. Но по-важното е, че не трябва държавата да зависи от един доставчик. Не само за надграждането, за одитите, но включително за достъпа до данните. Аз миналата седмица получих отговор от министър Цеков по друг въпрос, свързан пак с тол системата. Кой има достъп до данните за преминаващите автомобили? Защото всеки един автомобил, като премине, това се записва в една база данни. И това трябва да е аудитирано, да е ясно колко време се пази, кой има достъп и така нататък. Оказва, че отново само изпълнителя има достъп до това, на кой дава право да гледа тия неща, кой прави справки. Имаме ли проблем? Това се опитвам да разбера наистина с липсващия този изходен код или изходни кодове, както е по-правилно да се каже. Имаме проблем. Той не е... Няма да спре тол системата утре. Тоест няма да спре да работи. Но в дългосрочен план, за да е устойчива, за да избягваме проблеми, злоупотреби с данни и така нататък, е редно той да бъде предоставен в актуалния му вид и да бъде поддържан в актуалния му вид. Тоест има риск от злоупотреба с данни. Например. Първото, за което аз се хващам, е това. Да. Там има доста данни. Има доста данни и те са чувствителни. Кой автомобил откъде е преминавал, кога е бил без винетка, кой е бил с винетка, колко пъти е глобяван, всякакви такива неща, включително
камионите, колко са заплащали, дали има камиони, които плащат по други тарифи. Това, пак казвам, са спекулации. От кого очакваме разрешаването на този проблем? Да го поискаме този код отново актуализиран от фирмата, която е изградила тази система или какво? Да, така и по договор. Договорът включва предоставяне както на кода, който е разработен специално за нуждите на България, така и достъп до кода, който изначално е на изпълнителя. Той все пак идва с някакво полупълно. Това министър Цеков ли трябва да установи този контакт и този процес по изискване на да, този актуализиран като код? Паралелно... Това случва ли се вече? Имате ли информация? Дали е в ход такова действие? Доколкото знам, да. Той и по медиите обяви, че е задействал всички процедури, включително е потърсил съдействие от ДАНС за установяване пък какво се е случило с това, което вече е било предадено. Смятам, че така предприял... Той даде едно телевизионно интервю преди два дни. Слушал го, но сякаш и на него не му беше ясно какво точно се е случило с този код. Наверно, затова и разчита на службите, за да се разбере как така изчезва един такъв код за една такава система на държавата. Ще ни контролира ли тайно Асен Василев чрез цифрово евро? Една публикация във Фейсбук позиционира този въпрос. И понеже ние си партнираме с колегите от FactCheck.bg и сме приели и като призвание работата, която упражняваме, да опровергаваме фалшивите новини. В социалните мрежи, за съжаление, много такива се споделят. Това беше една такава новина. Дайте да го кажем и в ефир. Какво е това дигитално евро? Изобщо срещал ли се Асен Василев с Клаук Шваб? И говорил ли за дигитално евро, в което всеки българин ще е ясно за всеки българин кога яде, какво си купува, къде отива и още по-интимни неща. Доколкото знам, господин Шваб, няма нищо общо с европейските институции, така че дори да се срещна с някой... Ма доколкото разбирам от прес, въобще надежда не се е срещал с него. Разбира се, няма причина да се среща. Така или иначе, дигиталното евро в момента е само проект. То няма да бъде в сила следващите няколко години. Но дори когато стане в сила, то е... Няма да ни проследи това дигитално евро. Няма да ни проследи, разбира се. Шеговито и аз да се включа. Но важното е, че то дава дори допълнителни гаранции за защита на личните данни спрямо банковите карти. Ние, ако искаме в момента да платим с банкова карта, тази транзакция отива до банката. Банката знае ние къде сме пазарували. Да. При дигиталното евро, проекта на Европейската комисия, се предвиждат така наречените офлайн плащания. Тоест, ние си зареждаме телефона с едно от банкомат с дигитално евро и после всяка транзакция не се проследява. Когато отидем на магазина и платим, макар и електронно, то става директно от нашия телефон към търговеца и това не отива никъде централно. И както се изрази един познат, германеца не иска да знае държавата, къде той си пие бирата и те всъщност са водещи в това да гарантират защита на личните данни и личното пространство. Благодаря ви много. Благодаря ви много, господин Божанов. Божидар Божанов, продължаваме промяната Демократична България с приключени времето. Даже влязохме във времето и вече ни се кара. Затова хубав ден, уважаеми зрители. До утре сутрин ще празнуваме, защото предаването ни утре ще навърши точно 2 години. Бъдете с нас и през утрешния ден. Има такъв народ се регистрира в Централната избирателна комисия, но за това ще научите от новините.